Dobra, çık kaldırın aç hesaplıyor. Ayşe gel buraya kaldıralım. Thank you.
музыка. Продолжаем наши най-красивые блаженцы.
Но за
слышала, забрали всякий. Жизнь само дом, надо собрать себя. Прямо аплодисменты за прекрасного двойка. Си, слабая пара.
Наташа, я сошел. Без свещи, без любов, върху тази земя. Взяла свещ във врага, който име шептя. И проклинам аз, бедно съм. Защо няма рада за те и за мен? Защо? Няма ли съдбата на тази се смили и някой ден да се забереш ти? Защо няма рада за те и за мен? Защо този свят за нас е студен? Няма ли съдбата на тази се смили да се завърнеш ти? Здраве, здраве, приятели! Живи и здрави до се! Все така заедно! Тръгвам аз, бяла рокля до ме. И върви ти и аз, сред плачи и светя. Дай щастливи сте, да се, да този сън се спътна. Защо няма рада за те и за мен? Защо този свят за нас е студен? Няма ли съдбата на нас да се смили и някой те да се завърнеш ти? Защо няма радост за те и за мен? Защо този свят за нас е суден? Да се завърнеш. Браво, полисменти, изтрегате се! Още малко да успокоим ли, става стрели, качат се. Айде, дядя! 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 Моята чаровна прекрасна конечка, Данила мама. Браво! Добро си, Данила. Ела да сам. Давай до нас. Събирай паричките, бабо, събирай. Thank you.
За най-силния майстор да излезе тук на сцената. За най-силния майстор да дойде да играй. Хайде, майсторе!
За приятелите на Младоженец с оригинално! Thank you.
Айде модерно нещо. Okay.
Kenarda biz kaldın ha. Verdim kamerayı size. Aa, ne güzel. Tamam.
Ninja, Osho, Aga Ninja, Aga Boksör, Aga Narkoman. Bir gün bütün narkomanlara gelsin, za seçki narkomani specialno. Aga Ninja, Aga Narkoman, Aga Droga, Aga Pusher, Aga Droga, Aga Pusher, Aga Kokaina, Kokaina, oh. Yesha Kokaina, Kokaina, Yesha Kokaina, Kokaina. Cocaína, cocaína, yo soy cocaína, cocaína, yo soy cocaína, cocaína, ya sé cocaína. Haga ninja, haga boxeo, haga narcoman, haga cristal, haga ninja, haga ilanski cristal, pusek, sichgo, fifki, haga fifka, haga pusek, haga cocaína, haga narcoman, haga narcoman, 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 pusichki narcoman. Едно нещо от мен е за младоженците. Yeah.
А, видишь?